Ами тези сайт са супер ефтини дизайнерски аксесуари, обаче не те да казваш на никого. Този сайт е толкова страхотен, че веднъж като влезеш вътре и ще ти се иска да си купиш всичко. Ще ви покажа едни невероятни обувки от Патриция Пепе и то оригинални. Вижте тези дамски обувки от естествена кожа, колко са елегантни, супер удобни. Стават както за ежедневието, така и за по-специални поводи. Така, ако се чудите с какво да ги комбинирате, веднага ви показвам една чантичка. Тази красота отново от Патриция Пепе и е комбинация от естествена кожа и букле. Чантичката има както къса дръжка, така и дълга, за да може да си я носите както на вас ви е удобно. Ето го и самия сертификат и вътре малка книжка с информация за продукта и как трябва да се грижите за него. В Outlet City BG има толкова много изкусителни предложения, че направо не може да им се наситите. Отивайте и разгледайте абсолютно всичко. И не казвайте на приятелките си.